Добро утро и от мен. Слънчево и топло ще бъде днес в страната ни. След обедните часове в западните райони от България ще има развитие на купеста облачност, но вероятността за валежи е много малка. И днес температурите, които ни очакват, са в интервала между 30 и 35 градуса. В София през деня ще бъде до 30 градуса, а налягането в днешния ден се очаква да е по-ниско от средното за месеца. По Черноморието чудесно време за почивка. Слаб бриз и температура на въздуха до 29 градуса. Морската вода през деня ще бъде около 25-26 градуса. В планинските райони в часовете до обяд ще бъде предимно слънчево. По-късно над масивите от западна България ще има времени увеличения на облачността, възможни са слаби превалявания от дъжд. Валежи от дъжд обаче ще има днес в Европа. Те ще са в района на британските острови, също така на централноевропейските страни и в Италия. Слънчево ще е времето в западните части на континента и по Средиземноморието, като и при нас на Балканския полуостров. Следващите няколко дни в страната ни остава слънчево и топло с дневни стойности до 30 градуса. Ще има времени увеличения на облачността, но главно над планините и то след обяд. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!